うわぁ、こっちも景色、ボバネ、そう、リスモで終わる、終わりと。Ще има веза, но се пише. Ай, спочва съм, да, само ще ми като не си веке ни гледа по стила. Не съм ги вито. А ли е ли ти снаки? А, може да. А, добра, значи, тъм се стица лошо лапо. Тъм се лапо ли да се вече? А, тъм се лапо Ти си сега това си го заливаш. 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 Не си мърна, мога да лако земя на мала. Па си на, на уста. Де е Кер? Мала Кер да ви се стави на... Айде я че. То што на крај јуби Кера и мала да зум на нјена уста. Ако овде, овде, овде. Не, окрени ово да се не видиш рао. А Кер мора да ти буде мало овако. Да би се видео. Ето. Kao slika će biti.